Да, до вечера след централната емисия новини в 19:20 ще има възможността да задам въпросите си на президента Росен Плевнелиев. Гледайте ни на живо от президентството. Ще се опитам да направя интересно за всички вас интервю. И като стана въпрос за президент. На място на Game of Thrones и ти с президент. И аз така. И като стана въпрос за президент, чийто мандат на Плевнелиев свършва, заяви, че няма да се кандидатира за следващ. Оказва се, че голямата интрига на политическата сцена тези дни е голямото пазене на тайни, кой ще бъде кандидат-президент на големите политически сили. Поканихме да разсъждават. Общо ето, политици се опитват да замразят темата. Ние ще опитаме благодаря на вас да размразим, ако е удобно. Татьяна, да задам първият въпрос. Според вас, да, кажи, представи гостите. Да представим гостите и... Нямам опит, извиняйте. Точно така. И Георги Харизанов от Института за дясна политика и заобщо човек, който... от когото също има какво да чуем. Първият въпрос, според това, не е ли обидно за избирателите? Да не се каже рано. Ясно, че е тактика, ясно, че е стратегия. По принцип, обидно, особено когато започваш и правиш кампания, защото има партии, които вече са в кампания. Но не си казват кандидата. Основно тактиката в случая видяхме и на предишните президентски избори. Всъщност няма смисъл да си кажеш кандидата, защото който и да сложиш ще бъде избран, ако постигнеш определени проценти на партийно твърдяване и присъствие, така да се каже, на терен. Това е едната гледна точка. Втората гледна точка е, че залогът е твърде голям. И според мен в такива ситуации е нормално партиите да... така да се каже, да се дебнат. Кой по-точно и как ще го направи? Това е като едно дълго бягане, като маратона и не винаги това, че ще се станеш първи, се отличиш от групата или нещо такова, те прави финалист. Но ясно е на всички, че две са основните фигури, които по някакъв начин ще спорят. Интересно ще бъде, както на предишните президентски, има трета, която се намеси сериозно. И това е, което може да очакваме. Може да очакваме пак много кандидати. Може би не като 18-те на предишните избори. Може би аз поне така очленявам поне десетина. В този смисъл ще са по-малко кандидати. Но това, което постигат със сигурност партиите, и с това завършвам, е, че на практика те отказват хората, правят ги апатични по отношение на президентските избори. Не можем да си говорим и по никакъв начин няма гласност и аз за това с удоволствие приех да участвам, защото според мен трябва да се кажат залозите на тези президентски избори, които са много сериозни пред България. И колкото са по-апатични, толкова по-малко ще е участието. Само за сравнение ви казвам, обикновено президента в България се избира с около 60% активност, която спада до към 52%. Имате един пик от 75%, но това беше ситуацията Първанов срещу Воля Сидоров, което беше с малко брой гласоподаватели, но с големи проценти. Интригата е ясна и външнополитическата, и вътрешнополитическата. Действително, двете хипотези, за които говори госпожа Буруджиева, двата големи обекта, които ще излъчат своя номинация, са с ясно разделени във външнополитически и вътрешнополитически план, само че първо, стратегията на ГЕРБ, очевидно да обяви кандидата си в началото на септември месец, работи. Тя беше казана още в началото на годината. Аз гледах вчера интервюто по метода на китайската капка, което упражнихте в Хуго Смит Цветанов. В крайна сметка, септември си е септември. Издържа. Да. Не е той, който ще го каже, за това издържа според мен и той не знае точното име. Може би и това в крайна сметка. Не съм сигурен, че не знае точното име, но сигурно ГЕРБ съм. Има лидер. Поне това ми е информацията от ГЕРБ. Окей. И от щаба. Не ми се спори, но да погледнем на нещата от една друга гледна точка. Първо, всички, които пишат и коментират критично по отношение на ГЕРБ, това не са господаватели на ГЕРБ. Следователно, тях не им влиза в работата, кой ще е кандидата на ГЕРБ. Това са хора, които ще критикуват ГЕРБ така или иначе. И те с нетърпение очакват да чуят името на кандидата, за да почнат да критикуват и него. Видяхте какво се случи около първото гласуване за КЗК, какво наново се принуди да изтърпи Росен Желязков, което не прави чест на всички, които писка и говореха против него. Видяхте какво се случи в последно време около КФН с потенциалните кандидати. Ако ние живеехме в една нормална медийна среда и в едно зряло общество, може би беше резонно наистина да се изисква от партиите да бъдат кандидатите си по-рано, но никой не е длъжен да подложи който и да би бил потенциалната кандидатура на такова нещо 6-7 месеца преди изборите. Тук няма да се съглася. Значи ние изначално се съгласяваме, че
има едни медии, има едни интриганти, които създават невероятна и невъзможна атмосфера за правилна политика. И двата месеца, откакто ще го убиват, т.е. от септември до края на октомври, има толкова много възможности да бъде оплют, разсипа, разкъсан този човек. Но кои са останалите кандидати? Ама, при положение, че ги няма останалите кандидати, защо... Не, аз няма да се съглася. Не, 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 като атака срещу ГЕРБ, не, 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 казали. Значи същото е и за БСП, същото и за АБВ. Същото е за националистическия блок. Така че не виждам защо някой трябва да бъде дължен пръв да излезе и да каже, ми ето, нали, ами дължен е предизвирателите да се пак. Защото правят кампания, разбирате ли? Защото всяка партия в момента по един или друг начин се опитва да прави кампания във връзка с президентските избори. Само, че всички правят кампанията без кандидат. Аз лично... Не мога да се усеча, че всички партии правят кампания. Значи, първо, положението господин... е разграден двор навсякъде. Това, че очевидно визирате активността пак на Цветанов. Не, визирам само на Цветанов. Кой друг е в кампания? В коя кампания Реформаторски блок? В коя кампания АБВ? В коя кампания БСП? Коя кампания? Каква кампания? Ако мога да отговоря. И без да ми го задавате въпрос, аз щях да обясня за каква кампания става дума. Кампанията започва от твърдите избиратели, ако не знаете. И да ви кажа, че тя почва от партийните структури също така, ако не знаете. И това почва обикновено. Това е първата стъпка 6 месеца преди изборите. Аз не знам една партия, която да не го прави в момента. Вие наблюдавате кампания от твърдите избиратели на АБВ, на блока, на БСП? Да, абсолютно наблюдавам. Абсолютно наблюдавам. Вътрешен референдум дори. Не само вътрешния референдум. Вие може да видите празниците на градовете, къде ходи господин Парванов, например. И ще ви кажа, че това си е структурирана кампания. Господин Парванов, първо видяхме как ходи, той е един руски вестник, го номинираме. Междувременно обясни, че би бил страхотен президент трети мандат и ще се случи Южен поток. По вашата логика, хората, които плюят една партия, няма за какво изобщо да им даваме думата, защото те така или иначе си я плюят. Така че няма нужда. Нали, не съм защитник на господин Първанов, винаги съм го критикувал, но не харесвам този тип коментари. Трябва да го отбележа. Сега, когато говорим към политиците, за мен и партиите, за мен имаме една отговорност, която ни показа и случката във Великобритания. Грозната случка, бих казала. Всички трябва да се отнасяме към политиката не като към цирк, независимо от това, че вътре има много циркаджи. Защото когато и ние като анализатори или като журналисти се отнасяме по този начин и по този начин коментираме, както в момента дори се чува в това студио, няма какво след това да се чудиме, че гражданите се отнасят като към някаква тотална бутафория, гласуват както им текни, след това изведнъж казват, ние така ли, това ли беше, как ни се отразява и така. Политиката е крайно сериозно нещо, не защото политиците са сериозни, а защото ефекта върху живота ни е сериозно. И сега, според мен, основното, заради което обаче нямаме в момента кандидати, моята лична теза е, че просто партиите още ги нямат. Аз съм убедена, че самите партии не са наясно кого да издигнат. Смяташ ли, че те искат да заменят блъсък между личности, каквото в крайна сметка преднецките избори, се сблъсък между партии, което е по-познато. И в крайна сметка. И което кажем, че си върви. Защото и си върви, да. То си върви. Значи там е ясно, да, ядра. Сблъсък на силни личности в ранна етап на кампанията може да обърна целия политически разговор. При всички случаи личността е изключително важна, но как може да стане сблъсък на силни личности при положение, че в момента. Излиза Бойко Борисов, Слави Трифонов и само гледай. Това би било един изключително интересен сблъсък на силни личности, но нека останем в полето на политиката. Да. Силни личности сблъсък, за да трябва да стане, той трябва да има всички номинации, които трябва да бъдат направени от всички останали партии. При положение, че всички са до никъде, как да стане силен сблъсък? Не, сблъсък, въпроса, нека влезе в хипотезата, че кандидата на ГЕРБ вече е ясен. Да. С кого влиза той в сблъсък като силна личност? Гледаме левицата веднага. Левицата заедно ли е или отделно? Какво прави? В сблъсък се влиза в горещата фаза на кампанията. Предварителната фаза на кампанията, т.е. тези месеци преди двата горещи месеца на официалната кампания, обикновено се използват не за сблъсък, а за контакт и доверие между избирателите. Тоест, ГЕРБ също има какво да подобрява, защото там вярно е, че ерозията е като така малки песъчинки се ронат-ронат, но те си се ронат-ронат. Сега, дали защото просто са на власт, поради много причини, нормално е една партия, която е на власт, да има такава ерозия, но така или иначе, те имат много какво да връщат. От 36%, ако не се лъжа, при първия си мандат в началото, като почнаха доверие на пропорционални избори, сега са на, социолозите казват, 22-23. Значи, те имат да работят за още 15% да си върнат хората. Че какво им пречи техния титаничен кандидат да се появи да работи? Същото нещо и за БСП. БСП има нужда от отваряне. Нека партията си работи в структурите. Нека работят. Какъв е проблема да работят в структурите? Какъв е проблема, според мен, не е изваждане
поддържането на кандидатите и това ще се случи на тази кампания, за съжаление. Секунди пак... останаха и зачувам и Георги Харизанов. Но, да? Да, само две думи да кажа. Когато изваждаш по-рано кандидатите си, дебата винаги се превръща в политически дебат по теми и каузи. Ти нямаш възможност 6 месеца да се бият някакви 7 петли и тук там е някоя кокошка сред тях, нали? И да гледаш цирк в кокошарника. Докато когато ги вадиш последния момент, точно в това се превръща спринт, една кампания. В спринт между някакви личности, къде си разбрал, къде не си разбрал, кефи ми, не ме кефи и това са мотивациите. Тоест, мисля, това че е грозно. Са достатъчно. Мисля, че кампанията ще е изключително наситена. Мисля, че личността има огромно значение. Личността ще бъде гледана под лупа. Външнополитическите и вътрешнополитическите ще бъде гледана под лупа. Към личностите. Аз не мисля, че има омерзение към партиите и мисля, че тази ерозия, за която госпожа Буруджиева говори, в крайна сметка е силно надценявана. Хората все повече се политизират, все повече се интересуват и за това личността ще бъде изключително важна. Два месеца са достатъчни, за да се изгради една добра кампания. За съжаление, имаме примери, когато по-раното обявяване на кандидата дава време за изключително грозни спекулации и кампании срещу него. Огромно омерзение от гледна точка на това, че все повече изборите се приближават като резултат до нелегитимност, тъй като под 50% избират на практика органите, институциите, включително президент. Това не е нормално. Това е важно да бъдат излучени силни личности, които да стимулират активността. Съгласен съм. Благодаря ви. Благодаря ви. Явно, че си има страсти, ако не друго. Поне два месеца. Темите до 9:30.